Тук е пътя към Дружба, Плевен. И аз съм Калин Кирилов. Попрекор Гон. Което е съкръщение от Драгон или малко Драконче. Дракончи. И сега съм с българска народна носия. То е много тъмно тук, ще му еба майката, бе. А, какви с тя ламби, бе. Те нищо не светат, бе. Те са сложени да спестяват тук. Абе, той телефона шибан, не мога снима. Убаво. На тъмно. Иначе през деня снима добре. И скоро време ще започваме. Да, ще започвам с вас курсове по кавал. Видеокурсове от интернет. Но преди да започнем видеокурсовете, трябва да ви кажа едно откровение, така. Много откровенно, напълно откровенно от мене. Кавала не е за всеки този инструмент. И изобщо народните български инструменти не са за всеки. Да ви го кажа направо. Путка майна, ти ли же ми свириш на кавал? Така викат на село. На село, на моето село. Примерно, абе, то тук дай, че свира на кавал. Дай да пробвам кавал. И стои някой отстрани по работни дрехи пред магазина, пие си бирата и вика: абе, путка майна, абе, ти ли ще свириш на кавал? Ти знаеш ли за какво става на въпрос, бе? Че са свирили на кавал най-личните хора в селото, най-големите гении. Това са хората овчарите, това са най-смелите хора. Това са най-големите хайдути били. Овчара не може да е педерас. Педерас не може свири на кавал. Това е мъжки инструмент. Колкото са базикате с кавала, това е мъжки инструмент. Гайдата и тя, трябва да си як там. Ма гайда, женски род. Тамбора, кавала и тъпана са много сериозна работа. Гайдата, туйчи, трябва повече да натискаш там. Тя е с много малък тонов обхват. Но за кавала трябва имаш голяма фантазия. Единственият така в миналото кавалджия, дето е свирил на гайда и свири на кавала като на гайда, това е Драган Карапчански. За сега не виждам така някой да го имитира даже. Защото всеки кавалджия си е достигнал до някаква степен, дето други човек няма как да го направи това. Само този човек мога да направи. Опитва се, дай да имитираме тук кларнети, не знам си какво на кавала, такова. Опитвайте се, бе, няма проблеми. Аз следствие вика, уважавам всички спортове. Но най-си обичам бокса. Да ти изкърта зъбите и да ти еба путката майна, а не на Ираклия ми викаш. Дима ще свира на кавал. Къв ти ще свириш на кавал? Ти си пълна мърша, бе. Давам там един кавал да го плюнчат и той да разбере, че не става от него кавалджият. Иначе няма как да се откажеш, да трябва да ме занимава там. Това снима ли още, бе, бе, твоята майка, де. И така. Не всеки става за кавалджия. Но аз правя едни пластмасови кавали и са по 40 лева, разглобявам пластмасов кавал, 10 лева книжката. Може да се пробвате колкото си искате. До сега
На много хора съм продал такива кавали. Не съм станал още милионер, не съм си карал пари да си купа къща още от тези кавали. Даже едно колело не съм си купил още. Но има сериозни момчета. Те от началото не изглеждаха сериозни. Ама като види, че може да изкарва пари с това човека, има бебе, що па да не изкарва с музика? И има хора, деци, продължават свират си. Аз не съм най-големия учител или най-големия майстор на кавали, но тия кавали си ги правях за мене си. И на мене, ако не ми хареса, аз няма как да ви го продам. Та, кой псува, кой не псува, не ме интересува тази работа. Който е взимал кавал от мене, не е го върнал. Тия пластмасовите са учебни, повтарям. И колкото да се хвани пръстовката, да вика големия саксофонист Гагарин, бяхме на гела на оркестър Младост, беше с Иван Милев. И той вика: ей, колкото се хвани пръстовката, никакъв срам не трябва има, че правиш пластмасови кавали. Ти си един вид учител. И така, има хора, които го оценяват. Когато си купа къща, си взема един струк и се опитвам пак аз да правя дървени. Ама за дървените си има много висши майстори, дето по-добре да ида първо чирак при тях, па тогава да помислям за други работи. И сега гаса тук, защото стана много тъмно, като в гъс. И те така. Луна и тишина.